Да. Ко ставам, че те момичета играем Майнкрафт, играем Майнкрафт и това е поредица какво е изместорил и нека да видим какво е направил. Я бе отгоре. Някакси. Как се страна тия зигит? На мен не ми хареса. Не Това е знам защо. барбекю, човек. Мисъл, а то е Значи ясно, спокойно. то е ясно, че е барбекю, но не ми харесва и това тук някакси. Как покрив сиди. Странно е. Добре, Не иначе си ги е замете ме да пържа, да съчетал. пържим, да ви печем. Съчетал ги е нещата, не. Не съм го аз. Аре, Съчетал ги е ясно. нещата. Та не работи вътре. Чакай. Не, Спой влиза. вътрешното и тогава вършата. А. Oh, fuck. Тук е малко Което е странно, едната ама да. не работи, другата работи. Малко странно е направено. Така. Мен само, че искам да направя някои неща. Що те правиш сега на кончето? Кой ти е направил кончето? Виж как скача с него. Хрохонче, ви Момент. хрохонче! Това не знам, бар сигурно. А, телевизора Кажи. беше. Телевизора си го е направил, да. Някакси пак огромно ми много празно, ама няма проблеми. Не, аз знам преди мап. Тераста. Какъв мап бе? Ти не може да строиш езика. К. Имотите, тераската, да. засегнах се. Кога Пидер, кеш? блядь. Трябваше да нареди и масички, можеше да стане. Все пак да я знам. Еми, то като завали маса си на А, ей мократ. това, ей това е яко. Е, кара. Затова са сервитьорките, ще ги свършат. Ей това ми харесва. Oh. Виждал съм го, Аз към но фонарам се да си... допада О. идеята, нали, с това излизане. Ай, зиги. Ха-ха-ха! Партидишай, е! Партидишай! Не, Пантия, Пантия слизли Ай, Watch Dogs, Watch мазах го Dogs, ми. да. Това не тя Watch Dogs. Тука, и тук слага лодките, предполагам, нали, с които тръгва. Ай, идвай, зигит нагоре да бием. Чек, А, че мога паркирам сложове пархода. такива, сложове Аз на светящи палма бях мани, май. виж как светят с зелено яко. Ей, това, Чекай. ей, тая идея ми харесва тук. И се енчантваш. Тоест, ако не искаш голям енчант, предполагам, че мога само да се сложа. Пръсихте и а, тук Явя. нещо. Трети левел. Сега вече тук се е 3. Пак 30. А, много си далеч. Малко по-близко трябваше си. Нали? Или... Що Да, тук трябва да става? по-близко. Едно квадратче по-близо. А, тук външен пул има. Може е пълно, то цял океан има, той е пълно сложил. Е, някой сега може да има студент там. Ясно. Предполагам, че няма нищо, що ми е сложил табела. Бива между от портала. Не ми харесва това отгоре, дето е с огъня. Допринася на ли някакъв смисъл, ама... Интересно е горе. Абе, си кажем направо, грозно е. Всички знаем какво мислиш. Добре, е хубаво. Не искам да садвам. Чай, гледам някакви схеми дали има тук. А, това е бя горе. Мапа му е доста мънчък. Но... А, чакай бе, това ще чакаме да изпуснем бе лут. С крипъра. Чакай да видим сега какво е това. Ма то крипър натурално ли е или се спълна? Натурално е. Предполагам. Е, Застава виж, е, въртата. виж, ти пък не си с моя тещер, пак тук хъгвам крипър, сурно ме е домашния пет. Това какво е, че не видях отвънка? Кула ли трябва да е това? Някои кулички. Фарм може ли? Не, не е фар. Нещо странно направено. Опити за нещо. Добре, остана още нещо светещо. Краша да играе малко е. Ай, хубаво татък. Волейбол, че? Вчера Е? влъзвах една мрежа за Не, волейбол, ми пса зия къла. Ай, дай! ай. Ай, с кирка! Упс. Ай, дай топката, е, Зигит! Ще изпълнявам сервис. Сега ще напиша Fireball, обаче се забравя. Чакай, чакай, ето го. Аре, Зигит! Фаща, бе! Е, сега трябва да я гоним топката да има. Е, Айде! после, не! И
Има акулинди! Да. Аз съм терминатор, бе. Е, виж ги акулите. А, виж там под земята има ли нещо или се въобраз... А, то това е темпъл, че. Не, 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 темпъл, а да. Той, той си го... Ще отидем до там, той е сложил нарочно да си мислим, че го е направил, ама... Да, нека да видим. А, барчето го е направил супер, между другото. Барчето съм много доволен. Точно много яко. Виж тук водичка, дали се дига? Не, но барчето е доста добре направено. Тонко лънките, които такова бара. Няма, не си направил, нали, как да излият барманите са в крайна сметка от някъде трябва да излият или прескачат тук бара вечер. Но харесва ми. Идеята е добра. Е, виж, чета, работи, глупости. Те като тебе каратисти, това прескачат. Не, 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 нищо, само те е пал. Само нарочно но... направил да се филмирам, че не е направил нещо. Да. И що те е прави сега? Не знам. Лош човек. Mm. А той го осветил цялото. Mm, много. Някакви рибки, мрибки. Жлипки. Ами да, това е мапа. Знаете какво правите? Пишете в коментарите какво ви е харесало, какво не ви е харесало, какво още може да направим. На мен от цялата работа какво ми харесам? От цялата работа ми хареса долу за, за лодката и бара. Иначе другото някакси... Ама се вижда, че не е куперано като цяло. Тук се е опитал нещо да направи, обаче не му се е получило. Къща нещо не е обзаведена. Не знам. Всеки и също опитва барбекюта. Спрете тия барбекюта. Видяхме перфектни барбекюта, между другото. Аз специално видях, наистина бяха доста добри барбекюта. Но там наистина ми хареса много барчето. Може да се направят още някои неща. Не по бара, може просто още по-голям плаж да направиш, да измислиш още нещо някакси. Я знам, чадър можеш да сложиш или нещо такова. Но да, това е. Сега се опит... Кажи. Сега? Аз се опитам да направя барбекю. Ето да пробвам. Не сега. Ай, сега толкова, това е.